Здравейте! В това видео на фокуса ни е една нова шахматна ажурна плетка, в която редуваме изпъкнала лицева плетка с обкови възли. Всички плетки, които използват тази техника, които публикувам в последните дни, можете да видите в общ плейлист на този линк. Схемата на тази плетка е от 4 бримки и 4 реда, които се повтарят отместено с 2 бримки. Всички четни редове се плетат лицево от началото до края на реда и няма да се спирам на тях. На мострата имаме брой бримки кратен на 4 плюс 2 за симетрия и 4 крайни по 2 за всяка страна. Започваме от обковата страна. Първи ред от обковата страна, след двете крайни бримки, плетем две обокови на метка. Две обокови на метка. Две обокови на метка. Плетем така до края на реда. Изплитаме елице във втори ред, от началото до края на реда, само лицеви бримки и се срещаме на трети от обковата страна. След двете крайни бримки плетем последния начин. Две обокови, свивка с наклон в дясно, свивка с наклон в ляво. И повтаряме. Две обокови, свивка с наклон дясно, свивка с наклон вляво. Две опакови, свивка с наклон дясно, свивка с наклон вляво. И продължаваме така до края на реда. Изплитаме четвърти ред с лицеви бримки от лицевата страна и се срещаме на пети ред от опаковата, където след двете крайни бримки плетем последния начин. На метка, две опакови, на метка, две опакови, на метка, две опакови. Това е схемата за този ред и я плетем до края на реда. Изплитаме шести ред от лицевата страна, изцяло с лицеви бримки, и сме на седми от опаковата страна, където след двете крайни бримки плетем последния начин. Свивка с наклон дясно, свивка с наклон вляво, две опакови. Свивка с наклон дясно, свивка с наклон вляво, две опакови. Това е схемата за този ред и плетем по този начин до края на реда. На осми ред сме от лицевата страна и всички бримки плетем лицево. При плетене в кръг се сменят местата на лицевата и опаковата страна. Плетем всички редове от тази страна, като четните редове са изцяло опакови. Представих ви една релефна, ажурна, шахматна плетка, идеален избор за летни дрехи и аксесуари. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!